харесайте моята Facebook страница Любен Левичаров Пейдж. Тя е за моите влог канал и този, където винаги пускам известия за новите видеа и готини картинки. Това е тя, линк долу в описанието. Здравейте, приятели, аз съм Любо, а вие сте с Clash Royale. Това, което в момента чувате, е записано аудио върху играта, понеже докато снимах този клип, забравих да си пусна микрофона, но както и да е. Днес ще играем нов челъндж и той се казва Gold Rush. Намира се на нормалния батъл бутон. Нека да ви обясня и какво е Gold Rush. Тук имаме абсолютно нормалната едно срещу едно битка, само че при бутането на някоя от кулите получавате допълнително пари, като максимума при мен, защото съм 10-та арена, е 4800 голд. Аз ще си играя с моят нормален дек, понеже с него знам най-добре как се прави победа с 3 коронки. Това е целта. Но, може би се чуете къде ми отидоха парите, като преди имах 35 000, сега имам 1300. Направих едно нещо, за което малко съжалявам. Виждате ли тази карта? Нощна вещица, Nightwitch. Това е една много хубава легендарна, която може би повечето от вас искате и сега ми завиждате, че имам. Е как имам, като не съм го записал? Ами хора, купих си от шопа, без да искам, намираше се на ето това място, където е Furnace в момента и нямах пари за нея. Цъкнах и какво ми излиза да си купя пари, нали, с джемове. Аз не се замислих и го направих, но наистина не, после като разбрах какво съм направил, малко ме хвана яд. Все пак имам Nightwitch-а, много яка легендарна е, намерих си и дек за нея. Знам, че тя е много добре комбинираща се с голема, така че ето това е за момента дека, но аз си пускам моя, три мускитарки, лъмбърджак и така нататък. Да видим какво ще стане, ще играя напълно на живо битки, така че наистина риска ми е голям да го перкупи. Важното е да се забавляваме и да използваме Gold Rush-а. Сега, ето ще ви науча как си играе с моят дек. Ако имате Lumberjack или Hawk Rider, е най-добре да го пуснете в началото, ето така, виждате ли сега? Lumberjack, Hawk и подготвяте Lock, понеже когато Lumberjack-а, като целта е Lumber да бъде отпред, когато умре, пуска Rage. Hawk Rider и Rage направо е невероятна комбинация. Моят съперник е пуснал една пека, която аз ще спра с скелетчета, Skeleton Army или Skarmy. Лошото е, че беше подкрепена... Тази пека беше подкрепена с Witch, така че аз бързо трябва да играя нещо силно и разбира се моят любим Mega Knight. Много добре се справя, хубавото е, че пеката не удари, което беше целта. Пеката удари ли, тази пека беше 5-то ниво, щеше да е лошо. Тук не знай, но как това винаги съм се чудил в тази игра. Как успяват някои карти през другите да удари, видяхте ли как Witch-ката успя през Mega Knight-а кулата да удари, нищо де. И сега имаме Елит Барбериан и 11-то ниво, разбира се, с Hawk Rider и ми взимат кулата. Нямаш как да ги спра. Мислех, че Mega Knight ще е достатъчен, но когато играеш срещу някои хора с почти макснати карти, е малко сложно. Тъй, пуснах си трите мускитарки, бяха достатъчни и така продължаваме сега напред. За двете мускитарки имаме един Wizard. Това е хубавото, че може да изберете, когато ги изплитнете, коя да подкрепите. Аз тук съм Лаком и играя за трите кули. Виждате, Майнер зад King Tower, това е много добра комбинация, понеже този краля ще се цели в единиците пред него, а пък отзад ще може Майнера да си набие с лопатката много хубав деймидж. Пускам Hawk Rider, за да се възползвам от Рейджа, но подготвки дълог, но той не беше нужен. Сега, как ще спираме този Lumberjack? Вече сме в по 2 еликсир, това е хубавото време. Веднага на Lumberjack-а един Mega Knight, един удар от големият Knight и това е победа. О, имаме тук пека срещу Mega Knight, разбира се. Ето това беше най-якото нещо, което съм правил и рядко се получава. Успях да комбинирам Mega Knight и мускитарки, любимите ми мускитарки. Вижте какво става сега. Всички единици бият по Mega Knight-а, а отзад мускитарките ги ударят също. Още е много хубава комбинация. Да видим. Тук отново пускам миньор зад кулата, за да се боря за трите коронки, понеже 1300, там 1200, съвсем малко остана. Мислих си, че наистина ще успея и ето това е най-сладкото. Много единици насъбират и вие пускате Mega Knight-а отгоре. Справя не разбира с една пека, няма какво да направя. Гледайте сега какво се случва. Тук това се нарича контратака.
най-лошото нещо, което може да ви направи съперника. Гледайте какво става, аз нямам еликсир дори за едни мускитарки. Пък при мен има екзекутор, уич, хок, всичко какво се сетите. Опитах се да спра пеката да не удари, така се и случи. Едни елит барберени да ми убият мускитарките, разбира се. И тук стана лошо, защото съм в овертайма, трябва само още една кула. Има един хок, който лети и... Да, ето това беше моята загуба. Виждате ли как от моята лакомия да взема трите колонки, които не бяха далече, не успях да се справя. Поне взехме 160 голд, но паднах 27 купи, няма значение. Днес не се забрали, за да се забавляваме. Директно пускам втората битка, да видим дали ще имаме повече прогрес. Този път играем срещу 10-то ниво играч. Повечето пъти аз игра срещу силни, така че ме очуди направо първия път, когато играх срещу девятка. Винаги мушкетарки, ако имате в първата ръка, ги служете. Разбира се, внимайте какво пуска съперника, защото ето тук вижте каква глупост мога да я нарека направо. Направих. Да, пуснах двете мушкетарки от другата страна, а пък имаше комбинация от Dark Prince и Archers от едната. Така, тук вижте какво се случва. Най-хубавото нещо за мушкетарките. Пускате ги. Всеки се цели да спре двете, е да де, ама ти подкрепяш едната и става много сладко. Сега, имаме голем, пето ниво разбира се, молът е второ. И как ще го спрем? Добре, че имам един лъмбърджак напред, но сега се оголи, виждате ли какво става. Двата големита и един скелетон барел, тази карта новата, която никога не съм я виждал в игра. Напред, трябва да пусна един Мега Найт, но малко закъснял, понеже... Кулата си остана на 589 здраве, което е малко. Най-лошо нещо за Мега Найта ми. Миниан хората. В този дек хора нямам зап, имам дълок. О, Мега Найта ще скочи. Всъщност не ви питах дали ви харесват новите видове на кулите. Вижте как самата им формация с тези златни неща е готина. Тук, докато аз ви обяснявам за кулите, вземат моята. С тази комбинация Dark Prince и миньони. Миниан хората всъщност това. Така виждате колко лошо изглежда кулата. Имам под 2000 здраве, но какво се случва в този момент? Той пуска някакъв скелетон барел, явно просто да ми убие мускитарките. Аз подкрепям двете този път с всичко, което имам. Хок, майнер! Защото ми трябваше поне едната кула. Разбира се, тя е видимо вече взета. То така, аз отново гледам, че имам чисто изцяло живи Майнер и Хок Райдър. Много исках 3 колонки, понеже при 3 колонки на Gold Rush имате много хубава награда. Е, много хубава, нали? Получавате доста повече голд. Но да видим сега. Вече е 2 еликсира и мускитарките им се зареждат бързо. Така че това е голямото преимущество. Имаме пуснат голем точно върху мускитарките. Имаме и отзад един Goblin Gang. Пуснах аз с карми, но разбира се, когато голем експлодира, няма шанс с кармито. Тук големът, погледнете колко бързо успяхме с трите да ги вземем. Майнер отзад, Fire Spirit в нищото. И така, да видим сега. Тук аз си мислех, че съм победил, но забравих, че всъщност ние сме едно на едно. Бързо три мускитарки за да спрят, понеже Minion Horde, ако го оставите е така просто, може много лесно да ги вземе кулата. Сега, ето това е най-важният момент от цялата битка. Три мускитарки от едната страна. Имаме между тях един Lumberjack. Понеже аз вижте какво се целя сега. Ние сме в овертайма, трябва да вземем едната кула. Така че аз нямам избор. Тук, виждате какво става с Lumberjack-а и Майнера. Това беше, ето. Стана на 180 демидж, пусна някакъв голем и се оголи от защита. Нямаше как да ме спре просто. Аз направих бързата контратака. 500 голд взехме от тази игра. И най-накрая победа. Фиксирах купите на 3167, което не е малко. Нямах чест този път да отворим. Събрах си ето тук си един Silver Chest. Gold Rush ще продължи, но нашия клип нека да свърши, за да не стане прекалено дълъг. Това е моя дек. Ако нямате някои от картите, след малко ще ви кажа и как може да замените. Както казах, ще игра Gold Rush още доста, понеже имам доста голяма липса на пари. Така че ще се го събера изцяло. И сега е време, ако искате да пробвате моят дек, да ви кажа и замените. Мега Найта се сменя с Пека, горе-долу става тази замяна. Lumberjack-а може Рейдж да сложите, например. Майнера с Goblin Gang, Goblin Barrel, да. И последно Дълога с един Зап. Ето това ми е най-твич дека. Кажете, ако знаете някой по-добър, бих се радвал за помощ от вас.
понеже смятам да използвам, все пак си искам бих всички ресурси за нея. Ако клипа ви е харесал, хора, дайте един лайк, абонирайте се за канала, с камбанка сега ви излиза бутона и миналите два клипа. Хубав ден и до нови срещи!